Hello, I'm Dilana, the writer with a musical heart and an illustrative vision. Здравейте, аз съм Диляна, писателят с музикално сърце и илюстравачна визия. Graduated in the UK in 2018. Завърших през 2018 в Обединеното кралство. My mother language is Bulgarian. Моят първи език или майчин език е българският. My degree was teaching English as a second or foreign language with applied linguistics. Степента ми беше преподаване на английски език като първи или чужд език с приложна лингвистика. I teach English through pragmatics at all language levels. Преподавам английски език чрез прагматика на всички езикови равнища. Would you like to be my student? Бихте ли искали да бъдете мой ученик? I think this was everything that I needed to tell you. Мисля, че това беше всичко, което беше необходимо да ви кажа. Goodbye, stay healthy and wealthy.